Здравейте! Вие сте с петъчното ни предаване "Ремонт си правиш, не си играеш". А аз съм водещия Владей Ремонта. Сега ще ви покажем докъде сме докарали. Както вече ви е известно, бях ви споменал, че ще има изолация на тавана, от което е видно, че изолацията вече е налична. Направена е перфектно, един невероятно добре положен таван от изолационни плоскости. Всичко друго е по-старому за сега. Стените са почти готови. Тук там има дребни забележки за довършване. Както виждате, бях ви споменал, че вратата ще претърпи жестоки промени. Това е само началото. Ще ви дам по-близък план, да видите за какво става дума. Ето е вратата. Ето как изглежда и отвънка навътре. Ето. Не знам дали се вижда много добре. Може би не съвсем. Но сега ще придобиете по-ясна представа. Ето я. Съвсем скоро, може би още следващия път, ще видите и самата врата. Вече в много по-различен външен вид. Това са шипките, които са необходими на майстора, за да продължи своята работа. Той съответно ги подготвя. Те не са малко на брой, както виждате. Но е с много нов дизайн, който ще предадат много естетика и красота ще внесат в целия ни ремонт. Така, предстои ни да боядисаме стените. Ето, тук. От тук насам ще има шипки по цялото протежение, показвам, на стената и насам до края, както и от този ъгъл насам. В долната част ще бъде положен тапет, а нагоре ще имаме положена боя в различни нюанси на различните стени. Може би това ще го видим вече в следващото ни видео. Така че може да ни последвате в Instagram, Facebook, Twitter, MySpace, Млечен път, Космос и всички подобни сайтове, които са ви известни. Така че очаквам ви следващия път, за да продължим нашата обиколка в страната на иновациите. Благодаря ви за вниманието.